Thank you.
Thank you.
Vamos!
Agora é todo, velho.
Слушай, ну, ами остави го, там ти да направи не сама си. Отидем само да се обича червени работи да се направи, както целият червени. Добре, няма приключка. Обчиня ти, сега ти някакъв пауър към за ръкори, като ми дай никой. Не, Сашко. Нещо, ти не се ли тръпча? Трябва ти обрема да вършли. Не, да, джия няма джия. Донесах му. Жената Мироноска, черпа.
Да,
Thank you.
Ми едно време танца тук, обаче скача, беше направил едно тук, но ги дам на охрана. Вот, тук е бъде бъде, помниш ли раца? На бъде със си. Като казвам, не знам, в офи тек ми бъде един такъв. Палки на пълно, тук още прозорително умира остана. Ги дам на охрана, да дам. Дай ги на Вано. Вано! Нещо ти поема брат ще е. Вали. Вече ми проведе. Вече ги харата, на вече ги харата на ветеран. Този отсуми на шкомпа, като живе, не сте 10-15. Ти може да имат някакъв ден спорт, ти ще ще като има, Ако Дарата е мой човек, да, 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 момчето, но той е точно тук. Той ми казва, даже да си много мой човек, не е много мой човек. Значи завършил ли това? Знаеш ли? Питай, но кажи кога ме е казва. Той е кърва, вите си. Аз си казвам, че завършил вите. Театрално, е, е, ми вене с ми лизби, приятели, да си еме. Е, ти какво ми лизби? И тук не се вижда в никога, какво става това? И това така може да не играеш и си. Вечерки, браво. Чакайте, но книга не играйте, Thank you.
Редко, вот, я вот,
много. Винаги в финала се върнете в Мидена. Thank you.
Да,
Бушона трябва да се вижда. А, така.
Говорю,
Thank you.